Фондът е с бюджет от почти 8 милиарда евро за периода от 2021 до 2027 година, от които 2,7 милиарда евро са предназначени за научно изследвания и 5,3 милиарда евро за разработване на продукти и технологии в областта на отбраната. Тук бих искал да се обърна специално към представителите на малки и среден бизнес, които са сред основните участници в днешното събитие, и да подчертая, че Европейския фонд за отбрана съдържа допълнителни стимули за насърчаване на трансграничното сътрудничество и включването на малки и средни предприятия с средна пазарна капитализация в програмата. Български компании и научно-изследователски организации не просто участват активно, но печелят европейско финансиране и изпълняват успешно проекти, финансирани по IDF. За периода от 2021 до 2022 година 14 проекта с участие на 11 български организации са получили безвъзмездно финансови средства по програмата. Този резултат нарежда страната ни на 17-то място от общо 27 държави по брой участия в проекти, които са получили финансиране от бюджета на фонда. Споменавам периода 2021-2022 година, тъй като резултатите от оценката на проектните предложения от бюджета на програмата за 2023 година предстои да бъдат оповестени съвсем скоро от Европейската комисия. Тук бих искал да повдигна малко завесата и да ви кажа, че отново имаме проекти с българско участие, които се надявам да получат грантово финансиране от бюджета на IDF за 2023 година. Горд съм да споделя, че през изминалата година наши организации са участвали в общо 17 проектни предложения, подадени по IDF. Не случайно България бе посочена и от Европейската комисия като страна, която бележи най-голям ръст на участие в програмата за 2023 година. Броят на българските организации, които са кандидатствали в програмата, се е удвоил. В тази връзка бих искал да акцентирам върху още един интересен факт, а именно за периода 2021-2022 година. Страната ни е била на 14-то място по брой участия на малки и средни предприятия в финансови проекти. Това доказва, че нашите компании са иновативни, високотехнологични, конкурентоспособни и адаптивни. Могат да отговарят напълно на високите критерии и очаквания на Европейския съюз и са способни да участват като пълноценен партньор в консорциум редом с големите международни компании, за което ви благодаря. Като заместник-министър на икономиката и индустрията ви споделям всичко това, за да ви насърча да бъдете още по-активни, да участвате и да се възползвате максимално от възможностите, които предоставят актуалните европейски програми и инициативи, а те не се изчерпват само с Европейския фонд за отбрана. През последните години в рамките на Съюза бяха предприети безпрецедентни мерки за повишаване на конкурентоспособността, иновационния капацитет и устойчивостта на европейската отбранителна технологична и индустриална база и за изграждане на взаимодействие между гражданския и отбранителен сектор. Взаимодействие, което ще позволи използване на революционни потенциални технологии с възможни приложения във военната, космическата и цивилната сфера. Европейският съюз разработва политики и инструменти, насочени към изграждане на по-отворен европейски пазар на отбранителното оборудване, чрез стимулиране на трансграничното индустриално сътрудничество, повишаване на производствения капацитет и привличане на нетрадиционни компании от цивилния сектор. Тези инструменти включват схема за иновации в областта на отбраната на Европейския съюз, насочени към малки и средни предприятия, стартъпи, компаниите Европейски хъб за иновации в отбраната, към Европейската агенция по отбрана и предстоящата подкрепа за европейското отбранителна индустрия с бюджет от 1,5 милиарда евро, което предвижда да действа в периода 2025-2027 година. В допълнение към краткосрочните инструменти на 5 март 2024 година Европейския съюз прие стратегия за европейската отбранителна индустрия. Това е първият в 70-годишната история на Съюза европейски стратегически документ с фокус върху отбранителната промишленост. Стратегията определя дългосрочните насоки и дейности, които трябва да бъдат предприети за справяне с предизвикателствата за сигурността на Европейския съюз. Конкретните цели пред стратегията са свързани с подобряване на процедурите за инвестиции в отбраната, координиране на търсенето, повишаването на конкурентоспособността на европейската подкрепа на украинската отбранителна индустрия, укрепване на веригите за доставки на отбранителни изделия и включване на отбранителния сектор в фокуса на европейската политика.
Бих искал да ви уверя, че Министерството на икономиката и индустрията ще продължи активно да подкрепя всяко българско участие по европейските програми и инициативи в областта на отбраната, да съдейства с информация, контакти, да подпомага процеса по намиране на партньори. В Министерството на икономиката и индустрията се намира национална точка за контакт по EDF, а именно госпожа Диляна Карагеоргиева, която в началото се представи, към която можете да се обръщате по всякакви въпроси, свързани с фонда и условията за участие в него.